Здравейте! Кършенето на лозите се извършва през месец юли, когато литорасците са натрупали достатъчно листна маса и растежът им вече е намалял. Да пристъпим към прекършване на лозите, ние трябва да се уверим, че цъфтежът на лозата е приключил. Трябва да имаме грошчета с едни добре оформени зърна. След като прекършим лозите върху всеки един литораст, ние трябва да запазим между 12 до 14 листа при винените сортове грозде и от 16 до 18 листа при десертните сортове грозде. Това е изключително важно, защото ако прикършим лозите ниско и оставим много малко листа, това със сигурност ще влоши и качеството на бъдещото грозде. При буйно растящите лози с кършенето се намалява засенчването, гроздето се проветрява и много по-малко е нападнато от сиво гниене. Много е важно в лозито да имаме и трети тел. По този начин осигуряваме една по-добра стабилност на литорастите и една по-голяма височина при прикършването. След прикършването е задължително да направим едно пръскане с мед съдържащи препарати. Защото когато прикършваме, ние правим големи рани върху лозито, а от раните много често влизат и гъбните заболявания, като маната. Наред с положителното, понякога кършенето има и отрицателно влияние върху лозата, защото с него намаляме до голяма степен листната повърхност и увеличаваме количеството на грозде. В редки случаи гроздето може да остане воднисто и не е добре озряло. В този момент идва и ролята на култуците, или по-скоро от листата на култуците, защото когато отрежем върха, тези листа започват да растат и започват да участват до голяма степен в изхранването на гроздето. На по-късен етап тези култуци ще се образуват в нови върхове, които много често при дъждовни години и буйно растящи лози ще се налага отново да прикършим. Този култук ще ни бъде новото продължение на литорастите и в много случаи върху него ще има и грозде, което, разбира се, ние трябва да махнем, но това е тема на едно друго видео. Направено преди цъфтеж, кършенето се използва като средство за борба с изрисяването. При някои сортове грозди, които имат силна склонност към изрисяване, то дава по-добри резултати от прищипването. При лози с слаб растеж, прикършване не се прави. Прикършване на асмовидно отглежданите лози също се прави. Особено в случаите, когато имаме лози с буен растеж, много често тяхните литорасти стигат до литорастите на съседната лоза и те започват да се конкурират за слънчева светлина. Но това съм ви го показал в едно от старите ми видеа в канала, точно как правя прикършване на асмовидно отглежданите лози. Също така много често литорастите на тези буйно растящи лози стигат до края на телената конструкция и започват да увисват надолу. Тогава също се налага да им правиме прикършване. В
Дори имам сортове грозди, на които се налага няколко пъти в годината да си прави това прекършване. Защото, когато отрежим основния литораст, веднага тръгват нови литорасти от култуците. Когато тези култуци започнат да стават много големи, също трябва да им правиме прекършване. Само че го правим след първото листо, за да може от него също да излезе нов култук. И по този начин ще запазим тези пъпки. Чао!